В препълнена зала и с изпълнение на ансамбъл Северняци и известния певец Ивайло Гюров официално започна предизборната кампания на политическа партия Национален фронт за спасение на България. На срещата дойдоха народният представител Християн Митев и лидерът на политическата партия Валери Симеонов. Добър вечер, скъпи сънародници, скъпи патриоти! Чест и удоволствие да съм тук, в тази тържествена зала, в тази тържествена, изключително професионално подготвена атмосфера на празник, на тържество. Да съм тук сред вас, за да присъствам на откриването на кампанията за местни избори за органи на самоуправление на политическа партия Национален фронт за спасение на България. В началото сме на една сериозна кампания, на едно сериозно изпитание, в което нашата млада партия, НФСБ, сигурен съм, че ще покаже своето сериозно присъствие, своите сериозни претенции в желанието си да помогне за спасяването на България, така както е записано в наименованието на нашата партия. Най-доброто за община Видин е изборът на хората от Националния фронт за спасение на България. Нашите кандидати са достойни хора, хора с изградена биография, хора, които са се борили с трудностите, падали са, ставали са и пак са продължавали. Хора достойни, хора патриоти, каза председателят на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов. Огледайте се. Това сте хората, които ще направите промяната тук. Това сте хората, които ще помогнете на Видин да излезе от незавидното състояние, в което се намира. Това сте хората, които ще помогнете на нашите представители, защото те се нуждаят от вашата помощ. Валери Симеонов обяви и приоритетите в програмата на партията, за които ще се борят както на местно, така и на национално ниво. Първата задача на Националния фронт за спасение на България, както е записана и в нашата програма, това е отстраняването на ДПС от властта. В това отношение на повечето места, почти навсякъде, тече един оздравителен процес на отстраняване на представители на тази престъпна антибългарска партия от държавните позиции. Лидерът на НФСБ наблегна и на реализираните от партията важни идеи през последните месеци, сред които изграждането на оградата по границата с Турция. Много скоро, буквално няколко месеца след това, международната обстановка показа колко сме били прави и предвидливи. Оказа се, че България е изпреварила всички останали европейски държави с изграждането на ограда. И по тази причина към настоящия момент най-малко бежанци преминават през българската граница. Друго, което успяхме да постигнем за тези кратки 9 месеца в Народното събрание, беше, че предприехме сериозни, драстични, бих казал, мерки за ограничаване безразборната незаконна сеч и износ на българската гора. Предизвикахме мораториум. Мораториум беше гласуван, удължен и в последствие беше променен закона, който увеличи санкциите за всички тези, които подлагат на безразборна сеч зеленото злато на България. Друго, което постигнахме, беше категоричното поставяне на искане към правителството от 7 точки. На първо място, от които поставихме ограничаването на битовата престъпност и събарянето на циганските постройки, незаконно изградени в община Гърмен, село Марчево. 4 дена след като поставихме ултиматума, започна събарянето на тези постройки. Да, зная, тези работи не се пишат в всекидневниците, не се показват по телевизията, но аз ви ги казвам, защото това са фактите. Лидерът на Националния фронт за спасение на България обобщи целите на политическата партия. Възстановяване на законността и поставянето на всички етноси в България при равни условия пред закона. Всички трябва да сме равни пред закона. При бурни аплодисменти пред препълнена зала бяха представени и кандидатите на Националния фронт за спасение на България за общински съветници във Видин, както и кандидатите за кметове на общини в областта.
приятели, ще бъда много кратък. Опитаха се много от нашите опоненти да отнемат мечтите ни и да ги превърнат в свои. Други се опитаха да отнемат надеждата ни, да я превърнат в своя. Аз ви призовавам всичките на 25 октомври да гласувате с бюлетина 21, за да може да се сбъднат нашите мечти за по-добър живот, за да може да не умре надеждата, да видим нашите деца и внуци, завърнали се от чужбина, да върнем нашите деца във Видин. Децата ни заслужават повече. Гласувайте с бюлетина 21, за да спасим Видин, да спасим България. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.